Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с предаването директно за младите по телевизия СКАТ. Аз съм Росен Цветков и днес за поредна събота ще ви срещна с един изключително интересен млад човек. На гости ми е Николай Валев. Здравей, Ники! Здрасти, Роска, благодаря за поканата. Много ми е приятно. Ники е млад предприемач и до сега имам изключително голям опит с няколко наброй бизнеса. Искам да си поговорим за младите хора, за това да си успешен, да търсиш успеха и да го преследваш. Колко е трудно всъщност това нещо и това начинание? Значи, този успех е доста относителен за всеки, защото за един успех е да има щастливи деца, за друг е да има успешен бизнес, за трети е да е здрав, за четвърти е нещо друго. И той Виктор Франкъл всъщност го е казал преди много време, че той дори има такава книга «Човекът в търсене на смисъл». И той го е казал, че хората търсим едно нещо цял живот. И това е смисъл. Всеки търси смисъл в нещо. И един ще търси в това да има щастливо семейство. Друг ще търси някакъв баланс между семейство и работа. Трети ще търси смисъл в това да направи успешна компания, която да промени някаква насока в човечеството, да реши конкретен проблем, да изкара повече пари или нещо, каквото го бута и го интересува напред. И всъщност смисълът за всеки е различен. И аз дори не го, според мен, не трябва да се разглежда точно дори като успех, а по-скоро като смисъл, защото смисълът е това, което движи хората напред, защото си представи една баба в крайно село в България, която тя дори най-вероятно не измерва живота си в успеха, то по-скоро в смисъл да нахрани животните си сутрин, да стане сутрин, да приготви закуска на внуците си, да посее сега на пролет новата реколта или нещо, което всъщност се движи и я кара да се събужда сутрин. Така че според мен думата е смисъл, а не толкова дори успех. Добре, колко трудно да намерим смисъла в нашия живот, особено в тези трудни дни, така да го кажем. Живеем в изключително стресирано ежедневие, стресиран свят, войни, пандемии, през дни се случват тези неща. Трудно ли е човек да намери смисъл в днешния ден? Ами, според мен смисълът си идва от първо, от много важно, от средата. Тоест от това какво ни обгражда, какво правим. Защото колкото повече напред във времето и в времето, в което живеем, толкова повече виждам, че има толкова повече възможности. Можем да намерим смисъл в спорт, в телевизия, в вестници, в бизнеси, в хора. И реално може от една страна да се каже, че става по-трудно, но не защото става по-трудно от гледна точка на това, че няма ресурси, а точно обратното, че има все повече възможности и някой път хората могат да бъдат разкъсани в това, къде да се насочат, защото има една много готина метафора с Уорън Бъфет, един от най-успешните инвеститори, че те пресмятат в голяма част от богатството му, всъщност на Уорън Бъфет на 92 години, в момента 2023 година. И всъщност... Изглежда на 75. Да, това кажа. Може би е от напитката, която пия. Да. И всъщност, изчислено, че 90%, дори 95% от богатството му е натрупано след 60-та годишнина. Но се пресмята, че той започва, нали, в книгите пише, че започва от 12 годишен, но реално най-вероятно започва от 20-20 няколко годишен, когато вече е завършил университет, има желание да се развива, има желание да печели пари, да създава бизнес и да инвестира в такива. И се смята, че ако Уорън Бъфет не е започнал на 20, а е започнал примерно на 30, тези между 20 и 30 годишната възраст, той открива това, което обича, или т.е. търси смисъла, т.е. той иска да намери това, което го буди сутрин. И ако е започнал от 30 годишна възраст и е приключил на 60, на 60 си е казал, виж, аз имам достатъчно пари, мога да си играя с внуците, да ходя на голф, да карам скъпи коли и да си живея живота, който искам. Но реално той от 20 годишна възраст до 92 годишна възраст, той е активен инвеститор. Сега колко вече е активен е друг въпрос. И се пресмята, че в този момент, мисля, че ако не се лъже, на всичките му активи са на стойност 100 милиарда. Пресмята се, че ако между 30 и 60 годишна възраст е била активната му кариера, през другото време първо е търсил смисъл, след това си е почивал и си е играл голф и така нататък, богатството е няма да бъде оценено на 100 милиарда, а на 20-те няколко милиона, което пак не е малко, но за тези, които знаят математика, всеки знае колко е разликата между милион и милиард. Тя е огромна. В пъти говорим, да. Ако не се лъжа, 1 милион секунди са 11 дни,
1 милиард секунди са 32 години, което е огромна разлика. Така че в смисъла всеки може да си реши колко време иска да отдели на живота си, да търси смисъла, но реално колкото повече правим едно нещо, ние първо ставаме все по-добри, ясно е, но това според мен е важно за хората да се изберат едно нещо, защото в днешния свят всички възможности и неща, които ни предоставя света като ресурси и начини на работа, ние постоянно просто, както се казва на английски, scratching the surface, буквално сме на повърхността на нещата и не се гмуркаме на дълбокото, където всъщност са не само големите пари в бизнеса, но и големите резултати във всичко друго, в семейство, в здраве, в спорт и така нататък. Интересните неща в живота. Точно така. Дълбокодънни риби, които не сме виждали толкова често и когато ги видим сме изненадени как изглеждат. Добре, ти споменаваш за между 20 и 30 години. Доколко е важно в тези години, между 18 и 30, хората да трупат колкото се може повече опит? Какво ги съветваш? Да се спрат на една ниша или да пробват много неща, да натрупат опит, след това да натрупат увереност и след това да правят кариера или по-скоро да се насочат към някаква мечта и сляпо да я следват, може би, не знам. Ами, аз мисля, че от 17 до 25 годишната ми възраст тествах много неща. И потествах много неща. Аз винаги си бях в горе-долу в една ниша, една индустрия. И това е да бъда маркетингов специалист. Още от началото, от 18, 17, 18 годишна възраст. Помня, бяхме на 18, още дори бяхме на 17, нямахме достатъчно голяма, достатъчна възраст да създадем дебитна или кредитна карта, да. За да можем да купуваме продукти от Китай, да ги внасяме. Помня, буквално взимах пари от карта на майка ми, аз си давах пари, тя ги внасяше, беше една такава хамология. И всъщност, аз тогава започнах да се занимавам с онлайн търговия. Внасяхме кълъфи за телефони, шапки, часовници и така нататък. Това беше много, много в началото изобщо на интернет продажбите от моята гледна точка, още 2013-2014. И всъщност аз съм тествал много неща, но винаги са били в сходен спектър. Тоест, аз съм се занимавал с онлайн търговия, създаване на видеа, с създаване на съдържание, с правене на рекламни кампании. И те са били различни неща, но всъщност винаги са били сходни в сходен голям спектър. И това, което виждам аз за себе си, това може всеки да се го интерпретира по какъвто иска начин, но това, което виждам за себе си е, че хората ще платят цената, която на база на техните решения. Защото ако от 20 до 30 годишна възраст тестваш 50 различни работи. Да, ти ще натрупаш много опит, но както казах, ти винаги ще си на повърхността. И аз за себе си съм избрал да не бъда на повърхността, а да избера едно нещо, да знам, че то има растеж, да знам, че в бъдеще то ще се развива и просто да се гмурна в него и да бъда на много по-надълбоко в това да натрупам опит, да създам контакти, да създам уменията в това, за да може нещо в случая, което създавам, да има след това, след години да берем плодовете. Да, но това е пак на база на опита, който се натрупал с цялата тази и маркетинг, и интернет търговия. Ти асимилираш този опит и вече си го концентрирал в нещо, което сега ще кажем какво е. Ти си създал едно издателство. Точно така, да. Преди почти 3 години създадох издателство Александрия, където всъщност аз на базата на моя опит и на опита на други хора създадох компания, в която ние създаваме книги. Фокусирали сме се върху наръчници с конкретни знания, като ароматерапия, като йога, като има дори цитати от велики българи. Има различни типове наръчници и книги, които са с практични знания. И целта ми е всъщност буквално да се гмурна в тази индустрия с книгите. И всъщност аз се гмуркам вече 3 години, но идеята ми е много по-дългосрочна, защото книги ще има и винаги ще има. Да, можете да не са точно в книжен формат винаги, може да не са точно в формата, който винаги сме си представили, но хората винаги ще имат желание да учат, да се развиват и да научават нови знания в конкретни ниши, индустрии и различни практики, които ще са им полезни. И това, което виждам аз е, че книгите не е задължително дори да са в формата, те може да са видеокниги, може да са аудиокниги, може да са физически книги, но крайната цел на човека, когато отвори книга, са няколко. Едната е да се забавлява, ако четеш роман,
някаква поезия или нещо, което е свързано с романтичната част на, на книгите. Точно така. Фикцията. Тази част е да се забавляваш. Има книги, които не са фикция. Те са свързани с образование, с да научиш нещо конкретно, да практикуваш нещо. И всъщност това няма да спре. И хората винаги ще искат да учат, да се вдъхновяват, да се забавляват по някакъв начин. И книгите са просто един начин за това. Дали те ще са физически, аудио, видео книги, няма никакво значение. Защото книгите са просто един инструмент. Те са медиум, който ни позволява да влезем от нашия свят в друг свят. Дали ще ги консумираме по различни начини. Аз консумирам книги в различни начини. Слушам книги, гледам книги, чета книги. И това е най-якото, защото това ни позволява да слушаме правилно проучване, в което дават на една група от хора с сходно IQ да четат само книги. Т.е. дават им физически книги на една тема. Те ги четат. Дават на друга група хора, които са отново със същото IQ, да четат, слушат и гледат книги. И реално хората, които са от втората група, именно тези, които са консумирали през различните формати, накрая научават повече и прилагат повече. Защо? Защото с повече сетива възприемаме. Точно така. Повечето сетива ни позволяват да възприемаме, защото ние нямаме едно сетиво. Най-силното ни сетиво е зрението, ясно е. Но ние имаме кинестетика, имаме слух, имаме буквално цял обзор от сетива, които ни позволяват да абсорбираме информацията и да я приемем. И не е нужно да е само един формат. Може да са много формати. Добре, какво ти прави впечатление? Вече си каза 3 години на този пазар с книгите. Какво ти прави впечатление? От какво се интересуват най-много хората? Какво четат? Какво чете българина? Да. След 3 години и вече близо 200 000 продадени книги в моето издателство и с мои клиенти, виждам едно нещо, че темите постоянно варират. И те не само варират, ами те се променят и то е буквално като днеска сутринта с Деси приятелката ми си говорихме, че как всъщност птиците мигрират, когато е топло на юг, отиват, т.е. когато е тук, когато е студено, те отиват на юг, когато там стане по-студено или всъщност се изчерпат повече от ресурс, те се връщат. И това е и с заглавията при книгите. Няма нещо статично, което да кажем, това е, работи, това се продава за цял живот. Точно обратното. Хората на база на средата, на случките около в света и нещата, които се случват, те създават различни интереси, създават различни възприятия, създават различни търсения, които ги интересуват всъщност. Така че не мога да кажа конкретно една тема, това е панацеята, това, нали, е нещо, което четат всички българи. Не, хората четат много различни теми и те ще продължат да четат. Някои теми ще умират, някои ще се раждат, някои ще се възраждат, така че темите са необхватни и те се променят и постоянно еволюират. И аз това го виждам вече от опит, че една тема може да е била някой ден. Хората могат да са били изключително вързани и вайбрант. Да, буквално да вибрират с темата и да искат да четат тази тема. Утре тази тема дори да не ги интересува, просто защото се е пренаситила, защото има по-добри алтернативи, има заместители, които са по-добри и така нататък. А какви са ти наблюденията? Какъв е форматът, ти спомена за различни формати? Какъв е най-търсения формат в момента? Вече преминаваме ли от физическа книга към онлайн, към видеа, които, както каза и ти, се възприемат доста повече от сетивата? Има ли такава тенденция да преминаваме вече към онлайн? Според мен това, което виждам, е както всичко друго, ние комбинираме всички стилове. Тоест, аз не мисля, че има един в момента доминантен стил, който е, тоест, формат имам предвид, който само това да бъде четен от хората. Да, книжните книги, т.е. физическите книги, които са, може да ги докоснеш, да ги погришеш, да. Да ги погледнеш, те са в България най-масови и се продават най-много, но виждам, че вече има и аудиокниги, навлизат вече и видеокниги, навлизат различни формати, които са, има в платформи вече, които правят съкратено съдържание от книгите, т.е. буквално правят различните абзаци и правят съмари на различните книги, но като цяло цялостната концепция е, че хората комбинират различни книги и някой ден може да се чете книга, някой ден просто искаш да се разхождаш в гората и да слушаш книга, някой ден може просто искаш да, ако е гадно времето навън,
да седнеш, да си погледаш някакви видеоуроци, от които са от книга и така нататък. Така че всички формати в момента са свързани един с друг, като разбира се, книжният вариант все още доминира. Добре, вървиме към края на предаването. Много бързо върви времето с теб. Изключително много интересни неща каза. Какво може да кажем към младите хора, които в момента се ориентират в живота и се чудят, лутат се, нали, имат и някои черногледи мисли. Как да гледат по-трезво на нещата и да, както кажеш ти, да търсят удоволствие от първокласни удоволствия, не някакви второкласни, третокласни, да пушат, да някакви лесни такива удоволствия, да пият и такива неща, а да се стремят към някакво израстване, в крайна сметка. Аз това, което направих преди години и съветвам всички млади хора да го направят, е винаги да избират опита пред парите. И ще дам пример. Имаш два варианта. Единият вариант е да отидеш на работа, която няма да ти плаща толкова много, но знаеш, че това умение, което ще научиш, ще промени целият ти възглед и ще ти позволи да създадеш кариера. Но в началото ти си чирак, ти си буквално на минимална заплата, която ти позволява да гледаш, да стоиш отстрани, да носиш кафе, ако трябва, обаче да се учиш и да създадеш кариера. Другият вариант е работа, която е монотонна, лесно заменим си, можеш да получаваш, да кажем, 3-4 пъти повече пари, но има капацитет първо на заплатата и второ на уменията, които можеш да натрупаш. И за да създаваме първокласни изживявания, да бъдем буквално на гребена на вълната, трябва да засеем почвата, трябва да изорем тази почва и за да създадем първокласни преживявания, ни трябва първоначално да се потрудим и да бъдем в среда, в която ни учи и ни позволява да се развием. Защото другият вариант е, да, може да в началото можем да работим нещо, което ни позволява много бързо да си позволим новия телефон, новия лаптоп, екскурзия и така нататък. Но това винаги ще е с капацитет, няма да ни позволи да се създадем първокласни изживявания. А първокласните изживявания ще дойдат след между 5-7 години най-вероятно. Но за да стане там, за да стигнем до там, ще ни трябва първо да си платим цената, именно да учим, да се развиваме в конкретна сфера и да задълбаем в едно нещо. Може да тестваме различни неща в спектъра на тази сфера, но да сме в една сфера, в една ниша, в която ни позволява да израснем още в началото. И ще завърша с това, че това мисля, че го знам отново от Лоран Бъфет, който казва, че лошият инвеститор гледа това, което в момента е модерно, но то за да стане модерно, то е минало вече прогреса. Добрият инвеститор гледа там, където има прогрес, т.е. там, където те първо ще има прогрес, и гениалният инвеститор знае, че винаги ще има нови възможности, които ще се отворят и те първо ще започнат да растат. Така че просто знаете, че има винаги нови възможности. Има нови възможности, просто ние трябва да сме там, за да сме търпеливи и да учим постоянно. И винаги да избираме опита пред това да печелим бързи пари, да получим бърза награда, буквално да забавим малко възнаграждението и да позволим на това бавно възнаграждение да дойде, но да дойде с цената на труд, трудолюбие и постоянство. И много важно да не ни е страх, да точно опитваме, така, да не ни е страх. Защото всички хубави неща в живота са от обратната страна на страха. Да, Питър Дръхър го е казал, всеки успешен бизнес е това, защото просто някой смел човек е поел риск. Нищо друго. Да, и не го е, да, не го е било страх. Точно така. Много ти благодаря, Ники, че... Аз също се радвам, Роска, благодаря ти аз. Разказа за тези неща, защото са малко предприемачите, които искат да разкажат своята история. То е много важно и много вдъхновяващо да има такива истории в националния ефир. Уважаеми зрители, представи ви Николай Вълев, издателството Александрия. Може да го намерите във Facebook страницата му. Александрия.bg. Александрия.bg е сайта също така, да видите различните книги, които се предлагат. Благодаря ви, че бяхте с нас. До следващата събота. Довиждане.